Какво става? Чакай малко. Къде бях? Коя версия бях? Не помня, май бях на 15-та версия тук. Чакай, сега ще видим на коя версия сме. О, да, 15-та версия съм, браво! Имам ачивмент и текстчър пак. Да. Да, хора, това е новата версия, 15-та. Много ма кефи и това да се върти. Чакай да сложим една линзи. Какво става, линзи? Сега се въртиш ли? Ай, сега линзито се върти. Така ще да се кръста. Линзи. И то много ма кефи. Звездата. То ще е Сигдаун. Понеже Сигдаун е много любим. Та днес ще направим нов сървър. Където ще оцеляваме само ние. Щиричка ще е експорна. Ей сега. Нема кефи ръката каква, ще каква червена се едно кръвтите. Ама това си нито само кефи. За да си направим един крафтинг и тук само на оцеляване ще играем. Ако ще намеря някакво силце, ще игра в него. Крафтинг. Чики. Точно трябваше. Така. Абе, може и тук-там да се читим. Не се знае. Добре. Правим си браво, защото да си чим. О, саплинг. Супер, не си има саплинг. Абе, сега тук-там ще читнем. Така се каже. Ама... Аре, без факли може. Ама трябва първо да намерим това. Кол. Да, съжалявам ако не виждате. Губи. Ако ги виждате. Не. Вот така пресветва и мислих, че е крипър. What the fuck? Добре си читам. Какво е това там? Постоянно свет както е. Добре, се връщам след малко. Така. Един мой приятел, докато си играхме с него в училище, да, пак се върнах, докато си играх с него в училище, ми каза, я да изпълниш София ден и нощ. И аз му викам, добре, някой път ще го изпълня.